Като начало благодаря на всички, които са отделили време и внимание днеска да дойдат. Явно вече сме в летна ваканция, така че на юли август с това си говорихме, че ще направим пауза. Но затова пък много благодаря и на Любен, че днес ще го заснеме тази среща. Ще е много готино, защото се надяваме, че доста хора ще гледат видеото след това вкъщи. Интересно е, че видеята, които са супер покрити, не знам вие дали някои от вас са ги гледали в YouTube канала, са гледали примерно някои са гледали 15-20 пъти, което наистина е интересно, при положение, че те са снимани подсинани с iPhone, така че явно има интерес за това нещо, пък и цялото нещо е за доброто на хората и се прави с добра цел. Накратко за срещата, днес сме се събрали да говорим за една част от разбирането за финансова свобода, която е различна от това да инвестираш капитал, да изграждаш източници на полупасивни приходи, защото реално истински пасивни приходи не съществуват, това е моето изправно мнение. Всичко изисква, ако ще да е 2 часа седмично, нещо трябва да го бутнеш, да го пипнеш, да го настроиш и да го погледнеш най-малко, което вече ти фокусира вниманието. И днес ще си говорим за съвсем друга част, което е независимо колко имаш, да бъдеш щастлив, защото преди малко си говорихме с Велислава точно, тя сега за първи път идва на среща. Всъщност искреното вярване на финансовата свобода е да бъдем щастливи. Това е целта на живота или поне това е моето искрено вярване, с повечето вас, като съм говорил, сме го потвърдили това нещо. За всеки означава нещо различно. И въпросът е, че в днешния материален свят, за да бъдеш щастлив, на първо място смятам, че е необходимо, но недостатъчно условие да бъдеш свободен, а за да бъдеш свободен в материалния свят, трябва да си материално свободен. И оттам тръгва цялата идея за клуб за финансова свобода. И днес ще си говорим за това всъщност как можем да бъдем щастливи днес, сега, тук. Тоест, това е малко така съвкупност между психология и духовност, може би малко езотерика, зависи до къде стигнем с лекцията. С Ицо сме говорили, че в някои от последващите лекции ще е хубаво да говорим и чисто за духовност, всъщност душата, какво означава това нещо за всеки от нас и как може да ползваме, но днес се фокусираме повече върху това, как наистина да бъдем щастливи тук и днес. Той ще разкаже няколко похвата, един от тях е специално много интересен и е много полезен. На мен лично ми помогна да излезна от изключително тежка ситуация. Тези вас, които съм говорил, знаят депресия. Това клинична. Това е едно от нещата, които ме издърпа оттам. Аз съм изключително благодарен, ние сме вече така искрено приятели, не само заради това нещо. Така че ако той реши, може да ме вкарва в дискусията или в лекцията, която ще направи. Целта е наистина да стартираме сега 7:15, колкото продължи лекцията, след това да има някаква дискусия, след това, ако искате да си поговорим, но предлагам най-късно в 9 часа да можем да приключим, за да може всеки да си поеме всякакви други ангажименти, които има. Лято е, може да искате да ходите на парти или който има деца, всеки сам знае. И така, предлагам да стартираме. Ице, микрофонът е твой. Да, благодаря. Ще се чуи, да. Здрасти. Благодаря, Бойко, за представянето. И аз така ги разглеждам разговорите, които правим тук на тия срещи. Половината са на тема Financial, половината са на тема Freedom. Нали? Едното е как да изградиме добро финансово благосъстояние, как да го инвестираме, как да го увеличаваме, как да си управляваме доходите, така че да продължаваме да изграждаме доста финансово, математическо и като навици също, като начин на управление на личния бюджет, начин на управление на личното портфолио. И Freedom частта е начин на управление на вътрешното благосъстояние. И след малко ще кажа повече по тая тема.
Така, днес ще си говорим за Freedom частта. Моя опит, за хората, които не ме познават, започнах кариерата си в корпорет, през няколко различни корпорации, в Щатите, в България и после много стартапи. Повечето от тях успешно фалирали. И някои по-големите успехи е RGB Notes, която продадохме на Amazon преди няколко години. Те вече доста станаха, преди 7 години. И така, и в личен аспект, този личен професионален за мен няма значение, той човек съществува цяло. Се занимавам с будистка зен медитация вече 15 години и с духовни практики, идващи от индианците от Южна Америка. В момента фокуса ми е върху Executive Coaching с една програма Positive Intelligence. Дълги години помагах на хората в България да стартират бизнеси и да правят стартапи. И много хора ме познават в това ми амплуа, в тази посока. Lean стартап подхода, как да създадем бизнес, как да го развием, как да финансираме бизнеса. И сега се оказа, повечето ми приятели успяха. Имат бизнеси, някои ги продадоха, някои не ги продадоха, някои от тях станаха милионери и са си се толкова нещастни, колкото си бяха и преди. И сега какво правим? Аз изживях същата пътечка, нали, след ексита към Amazon, вау, голям успех и после, в Телерик с Васко работихме много, Васето стана кмет, Христо Борисов създаде първия български уникорн, 1 милиардна компания, пък аз продавах един малък бизнес на Amazon, пак не съм много успешен, трябва още. Щастието е с още, ама не е вярно. Щастието не е с още. И затова искам да поговорим. Financial плюс freedom, нали? Как да изживяваме това щастие, това freedom, на която изстъпка от успеха да сме, на която изстъпка от пътя на живота си. Всички успешни хора, които познавам, аз коучвам и хора, които имат над 200 милиона нетворк, имат същите проблеми. И ние същи глупости. Това са глупостите. I'm not good enough. На български говоря, нали? Аз на български почнах, ама... Почехме на български. Добре. Защото гледам слайдите, че ги правих нарочно на английски, защото... Да. Камера състав, Айде на български. I'm not good enough, което е импостър синдрома. Почти всички успешни хора, които познавам и коучвам, имат импостър синдром. Не се чувстват достатъчно стойности и достолепни за постиженията, които са постигнали, което е... А те са, нали, аз ги виждам, че са, ама те не се чувстват. И включително и аз пък не се чувствам за моите си постижения. Fear of failure, разбира се, което е перфекционизъм. Постоянно сравнение. Дадох ви няколко примера и аз как се сравнявам с близки приятели и други хора от бизнес средите. Постоянно се сравняваме с другите, ама другия е така по-добре, другия е онака по-добре, аз кога ще съм така. Fear of losing it all. Да, сега има, ама вечно ли ще е така? Кога? До кога? Ами това ако стане, ама онова ако стане. Work-life balance, откъдето идват много проблеми с семейството и с здравето и така нататък. Control issues, struggle to trust others. Много хора създават бизнес, не могат да го разраснат, защото не могат да се доверят на другите, не могат да делегират и те малко или много стават one-man show. И бизнесът не може да расте по тая причина. Fear of slowing down. Кой съм аз, ако спра да се занимавам с бизнес? И какво ще стане с мене? Ще живея ли в кашон на улицата? И така нататък. Всички успешни хора, които познавам, и през коучинг взаимоотношенията се разкриват много по-надълбоко, нали, тия неща, че ги има. Зависи кой ресърч гледаме, човешкият ум произвежда между 10 000 и 70 000 мисли на ден. Това са повече от 500 мисли всеки час. Постоянно се произвеждат някакви мисли. Истината е, че само няколко, 3, 4, 5 от тия мисли са под наш контрол. Останалите се произвеждат автоматично и 80% от тях са негативни. И това важи за всеки от нас. Произвеждаме 70 000 мисли на ден, 80% от тях са негативни. И оттам идват тия вярвания, от тия негативни мисли.
Ресърча, който цитирам, е направен от един професор в Станфорд, Ширзад Камин се казва, създател на Positive Intelligence програмата. Той с електроенцефалограма, EMR скенер, сканира мозъците на 500 000 души от 50 държави, CEO-та, Станфорд студенти и World Class атлети. И това продължава да важи за всички. 80% негативни мисли. Ето го Ширзад, има книга, после ще я пуснем в това, нали? Има много готина книжка, където човек може да се запознае с ресърча и с файнингите и с пътя всъщност отвъд това. PDF-а за аудиобука, но лично, че малко е. Ами да, по-добре, да. И програмата е много успешна в долината и в големите бизнеси. Точно за това, за излизане от този омагиосен кръг, все не ми е достатъчно, все не съм доволен, все нещо не е ред. И лъжата I'll be happy when. И това, което така е моята покана, да излезем от тая лъжа тук в нашата група, I'll be happy when, ще бъда щастлив, когато постигна финансова свобода. Истината е, че няма такова нещо като финална финансова свобода. Като имаме пари, искаме да имаме малко пари, като имаме малко, искаме повече, като имаме повече, искаме още повече, като искаме и някакси то върви завинаги това нещо и това е негативна програма в съзнанието. Когато си стане богатия човек, решаваш да пратиш кола до Марс. Пак Да. И така. Проблемът какъв е? Защо това всъщност не интересува нас? Защото негативният майндсет, което са негативни мисли, негативни чувства, емоции, негативни вярвания за нас самите и за света, страхове, срам, вина, стрес и другите такива негативни състояния, те ни саботират, те ни спъват по два начина. Първо, те ни саботират нашата възможност to build wealth, да трупаме благосъстояние, да управляваме добре кешфлоу в нашия живот, така че да трупаме по по-бърз начин благосъстояние. И после хората, с които работя, които вече са натрупали някакво благосъстояние, примерно над няколко милиона лева да кажем, че са брои за благосъстояние в България, те не са щастливи. По същия начин, they cannot enjoy it. Те се саботират си способността to enjoy wealth. Пак имат проблеми в бизнеса, пак имат проблеми вкъщи, пак имат несигурности, пак имат... И към добре, ние натам ли отиваме? Да речем, че си свършим добре работата, нали, и си натрупаме големи хубави благосъстояния и ще сме по същия начин, няма да се променят, много неща няма да се променят, ако не работим вътрешно. Така. И сега, този слайд, що го сложих тук, 70 000 мисли на ден, което значи, че има милиони начини човек да се самосаботира. Милиони начини, милиони негативни лъжи, които да си кажем, за да се самосаботираме и да не вървим по пътя си с щастие, с спокойствие, с любов, с укриление, с вдъхновение. Има милиони начини. И как да ги адресираме, като са толкова много, като са по 70 000 на ден се раждат. И точно затова използвам тая програма и ресърча, на който стъпва, защото с този ресърч, Positive Intelligence програмата, ги разделя на 10 ключови начина. На всички тия 500 000 души, всички начини, по които се самосаботират и начините, по които мислят по негативен начин, са разделени на 10 всъщност с джаджа, 10 категории. И всяка категория си има персонаж. Restless, Stickler, Hyper-rational, контролера, плизъра, виктима, авойдъра и така нататък. И сега специално за тази среща подготвих всеки от тия персонажи или всеки от тия негативни алгоритми, които вървят в съзнанието на всеки един човек, как ни саботират в две насоки. Способността ни да натрупваме благосъстояние и способността ни в момента, в който имаме някакво благосъстояние, да му се радваме. Започвам с саботьорите един по един. Първият саботьор е Restless саботьора. Restless constantly in search of excitement, stimulation or next big thing to escape discomfort or boredom. Това са хората, деца така много са busy,
поскачат от задача на задача, вършат 20 неща едновременно, не завършват нито едно от тях. Няма стилнес, няма спокойствие, много бързо се разсейват и нещата... Най-ключовото нещо е, че нещата не са завършени. Аз имам Restless саботьора, той ми е номер 1 на мен е Restless саботьора. Аз си направих ресърча точно как трябва да си инвестираме ни средства и после 2 години не можах да завърша с последната стъпка като Take Action. Да преведа парите и да кликна 2 пъти. И той ресърча ми след тези години, не знам дали беше валиден. Да. Restless са много... Всички хора имаме всички саботьори, но всеки човек си има така топ 3, които най-много го тормозят. За всеки са различни. Накрая на слайдовете ще ви дам линк към теста и всеки може да си направи да си види неговите топ 3 саботьори. На мен Restless ми е в топ 3, даже ми е номер 1. Сега това как саботира Financial Freedom. Първото нещо е, че това води до импулсивни финансови решения, защото бързо, ексайтнат съм, тук нацъквам нещо, правя нещо, не е обмислено. И това не е окей. Много е трудно да се комитнем към long term. Ако си направим 25 годишен план как да си развивам аз своето инвестиционно портфолио, след 2 години човек е отлетял на съвсем друга вълна, вече други неща са му интересни и много е трудно заради този саботьор да се поддържат long-term financial goals. И разбира се, понеже Restless винаги гони следващия excitement, новото нещо, да започна, да стартирам новото, да скоча на следващото нещо, е трудно да има дисциплина и consistency. Казвам си, че всеки месец ще инвестираме едикви си пари в портфолиото си. Да, ама следващия месец съм на море, после следващия еди къде си, после съм забравял, после еди какво си, то 4-5 месеца няма execution по тази стратегия. Защото вече не е exciting. Exciting е да го измисля и после всеки месец да го екзекютвам, не е exciting. И това е саботажа всъщност, който идва, че той винаги ма кара да търся нещо да е exciting. Някои неща не е exciting, просто искат execution. Как се е сформирал този саботьор? В детството, разбира се, всички саботьори са се сформирали в детството. Когато сме имали неприятни изживявания в детството, сме бягали от тях. Вместо да се срещнем очи в очи с тях, сме бягали в следващото exciting нещо, новото нещо и така нататък. Staying busy to avoid pain and vulnerability. Каква е силата за това нещо? Защото има вродена сила за това нещо. Това е креативност, любопитство, енергичност и иновативност. Много хора, които са от другата страна на спектрума, им е трудно да подхванат нещо ново. Защото ги е страх, защото ще минем и през тях. Това е суперсилата. Обаче тая суперсила, когато е overused and abused през нашият срам, вина, страх, тя е изкривена като Франкенщайн. Нали? Тя е покварена, може да кажем. Тая суперсила е покварена в саботьор. Така че да не завършваме нищо, да подскачаме от задача на задача, да си мислим, че живота е много щастлив, защото правим 70 неща едновременно, но не е вярно. Avoider е програма, която пак живее в съзнанието на всеки човек, която ни кара да авойдваме конфликти, трудни емоции, неприятни ситуации и се опитваме в някакъв фалшив мир и комфорт да живеем. Дистрактваме се с някакви приятни активности, само и само да ни обърнем внимание на важното нещо в живота. Избягваме трудни разговори, избягваме трудни решения. Вече може да видим това как ще повлияе на финансовата ни свобода. Procrastination и бягане от дискомфорта. Как това саботира Financial Freedom? Много лесно е да игнорираме какъвто и да било budgeting и financial planning. Защото по някакъв път да си направим някакъв бюджет за живота си, за семейството си, да се придържаме към него, за да останат ни добри средства за инвестиране в края на месеца. Си отнема дисциплина, обаче и дискомфорт понякога. С партньора, с бизнес партньор или с интимния партньор трябва да се проведе по някакъв път разговор, да видим как да инвестираме заедно. Може да е дискомфортен, може да е труден този разговор. Авойдъра ни кара да го отбягваме. този разговор. Misses opportunities due to fear of risk of confrontation.
И какви са justification lies, нали? If I ignore it, it will go away. If I ignore it, it will go away. I deserve comfort, not stress. Conflict ruins relationships. Нали, знаеме, че здравословният конфликт всъщност подсилва взаимоотношенията. Познавате ли такива хора? Да. Те хората не са такива хора, обаче има такава програма, де ги кара да действат така. Тя е негативна програма, като бъг в операционната система на човешкото съзнание. Така, следващия контролера. Anxiety-based need to control situations and people. Without control, nothing gets done. If I don't control, I will be controlled. Това са страхове, които натискат в посока на контрола и карат човек да чувства много high anxiety, когато нещата не се случват, не отиват в тяхна посока. Strong energy, confrontational, малко е обратното на avoider-а. Какъв е проблема в Financial Freedom? До какъв проблем достигаме с контролера? Burnout through overwork, защото се опитаме да контролираме всичко. Блокираме collaboration and flow, защото my way or the highway. Няма collaboration. И такива хора много често правят точно такива реактивни control-driven financial decisions. Control-driven е също fear-driven, защото импулса да контролираме ситуация, която е ултимативно неконтролируема като финансовия пазар. Като се случи нещо на финансовите пазари, от страх и невъзможността да контролираме финансовия пазар, защото не може един човек да контролира финансовите пазари, ни кара да правим някакви глупави решения. Тук нещо интересно е, че... Ако искаш, вземи микрофона. Че липсата на контрол, която ние реално влияем на всичко, не контролираме нищо, всъщност е там почти освен бърнаут, може да стигне по тежкото състояние депресия. Тоест, хора, както аз бях преди, когато смяташ, че контролираш всичко в твоя живот, включително и финансите, и смяташ, че можеш да предвидиш всичко, което ще се случи, което не можеш, ти не мога да предвидиш дали ще дойде трамвая на време. Всъщност изпадат много често така ситуация, когато стане практика и рутина, изпадаш депресия и самоубийството, специално на финансовите пазари. Много често това е първичния драйвер за самоубийство. Тоест, ти си отговорен според теб, нали, за това, което се е случило. Нали, за твоя живот, живота на другите, ако управляваш парите на другите, в такава ситуация. Да, но то не е така смисъл. Това е риск за всеки, включително за теб и трябва да приемеш, че ти изгледаш. Да. Когато човек се оплаши, ако се напъва да контролира нещата и почва да прави грешни решения. И това е саботажа на контролера всъщност. Hyper-rational е когато за всяко нещо търсиме едно и също решение в рациото. Проблема на Hyper-rational е, нали, че не зачита абсолютно нищо друго, освен рациото. И много хора казват, ама те инвестициите, нали, са рационални. И точно това е проблема, че хората, които мислят, че вземат решение само с рациото, игнорират емоциите, са контролирани от емоциите. Защото всеки човек има емоции и ако човек не ги познава тия емоции, ако човек не си познава емоциите и не си познава как емоциите влияят на нашите решения, то тогава нещо, което не познаваме и нямаме идея как ни влияе, то ни влияе и взема решение вместо нас. The hyper-rational relies excessively on logic and reason to avoid emotions и оттам идва един дисконект с емоциите. Един приятел е много готина шега, нали? Hyper-rational сяда, ресърчва, като си купува кола, ресърчва всички автомобили, разхода на гориво, година на производство, всички характеристики ги ресърчва до последното, дърпа и такива ексели и накрая си купува червената кола. Да. Какъв е проблема? Ignores emotional factors impacting financial decisions.
А всъщност Financial Decisions много пъти емоцията идва и ни пушва. И ако не си познаваме емоциите да ги озаптим, нито в други житейски ситуации, нито в управлението на нашите финанси и в управлението на нашите инвестиции, няма как да успеем. Overanalysis without action, това е другия проблем, нали? Защото рациото иска да анализира, накрая като стане ясно какво трябва да се случи, готово, done deal. Не е done deal, защото няма action. Трябва да бъде извършено това, което сме изанализирали. Но понеже в действието няма вече рацио, а има действеност, и на Hyper-Rational не му е интересна тази стъпка. Struggles to connect and collaborate on money matters. Ако трябва някакъв collaboration с бизнес партньори, с интимния партньор on money matters, пак е трудно да се колаборира. Emotions only cloud judgment. Logic is the only reliable guide. I must be rational to succeed. Това са justification lies. Защо са лъжи? Има истина в това нещо, но също така. Emotions only cloud judgment. Емоциите замъгляват нашата преценка. Това е абсолютно вярно за Hyper-Rational. За човек, който не си познава емоциите и не знаете как му влияят, те вършат само една работа в неговия живот. Замъгляват му съзнанието. Но човек, който си познава емоциите и знае емоциите как му влияят на решенията и се познава себе си, те не му замъгляват съзнанието. И трик е, защо ги наричаме саботьори? Какво прави саботьора по време на война? Нали, оттам идва думичката саботьор. Саботьора идва и ти казва, аз ще ти помогна да спечелиш войната, ти му казваш, добре, вземаш го в армията си, вярваш му, вземаш го в армията си, той отива и ти взривява склада с оръжие и ти нищо не мога да спечелиш вече. Това е саботьора. Та защо ги наричаме саботьори? Защото Hyper-Rational идва и ти каза, споко, аз ще предпазя от тия глупости на емоциите, да не ти клаудват джаджмента, да не ти пречат на решенията, аз ще те предпазя от тях. Ще избягаме само в рациото и няма да обръщаме никакво внимание, че емоциите съществуват. И като му повярваме и отиваме само в рациото, обаче емоциите съществуват и те ни влияят. Няма човек, който да не му влияят. Нали? Този, който най-много си мисли, че не му влияят, най-много му влияят, защото няма никакво познание. И това е всъщност саботажа. Той каза, аз ще спася от емоциите да не ти пречат на инвестиционните идеи. И точно като му повярваме, най-много си пречим с емоциите на инвестиционните идеи. Hyperachiever. Hyperachiever е програма в човешкото съзнание, негативна пак, саботьорска програма, която ни кара да се фокусираме само единствено върху финалния резултат. Оттам много проблеми, някои от тях избрах тук да опиша. Връзка между financial success и self-worth. Значи, аз съм стойностен човек, само ако съм финансово успешен. Това е първата лъжа. И оттам идват всичките ония богаташи, където си купуват Ферарита и яхти и 18 годишни гаджета и т.н. Нали? Това е за да избият този self-worth. Усещането, че няма човек self-worth, ако няма много пари, ако няма много хубави вещи около себе си. Проблема е, че дори когато ги има тия неща, пак го няма усещането за self-worth, за вътрешна стойност. Усещането за вътрешна стойност идва отвътре. Няма друг начин да го намериме. Колкото и пари да имаме, колкото и да сме финансово независими, ако усещаме, че нямаме вътрешна стойност, може да правим хиляди глупости във външния свят, но няма спасение. Chase is status or wealth over purpose and balance. Няма да го обяснявам това. Never feels enough, even when financially secure. Това го виждам в почти всички богати хора, които коучвам. Да, има много пари, обаче няма самочувствие. Има маска на самочувствие, арогантност за самочувствие, но нали в коучинга влизаме в малко по-интимни взаимоотношения, където вече тия неща ги оставяме за пред света и дай да видим наистина какво трови душата и сърцето. Те парите не водят до самочувствие всъщност. Самочувствието трябва да си го наработваме чрез други приеми, по друг начин. Самочувствието идва от вътрешната ни себестойност. И тия лъжи ни карат да правим много глупости, като например, като изкараме малко пари, вместо да ги инвестираме, да си купим още по-готина кола. И по този начин си саботираме всъщност инвестиционния портфейл и финансовата свобода.
Това много добре се връзва, ако тези от вас, които са прочели, нали, обявлението за срещата днес, че свободата и всъщност богатството не е да имаш много, а да искаш малко. И реално, ако това, което искаш, е базирано на това, че не си самодостатъчен и го правиш за другите, тия Ферарите, яхти и 18 годишните гаджета, защото искаш да впечатлиш някой друг, ама за себе си, ако си достатъчен. Това не е необходимо. И всъщност това е свобода, това е най-често срещаното, когато може да имаш много в банката или много инвестиции, но самодостатъчен няма никой нужда да го покажеш и да го доказваш. Да. Натрупването на финансова свобода по някой път е 20-30 годишен процес. Hyperachiever казва, процеса няма значение. Къде е резултата? Резултата ще дойде след 30 години. Let's enjoy the process. Let's have fun now. Ама Hyperachiever казва, не. Нямаш право да се забавляваш. Защото people respect winners. Почват лъжите веднага. People respect winners. Къде са ти баджовете, че си winner? Къде ти е колата? Къде са ти парите да показваш на хората, че си winner? Ако не показваш, че си winner, какво като имаш голямо инвестиционно портфолио, никой не знае. Ти си льолю. Това е лъжата, която ти казва. I'm only valuable if I'm successful. If I stop pushing, I fall behind. И по този начин Hyperachiever ни ограбва от една страна, като човек започне да изкара все по-добри и все по-добри пари, вместо да инвестира все по-разумно, Hyperachiever го принуждава да демонстрира. И оттам остават все по-малко пари за инвестиция, защото демонстрираме все повече пари, да ги използваме да купуваме демонстрации. И оттам много по-бавно натрупваме портфолио. А вече като имаме портфолио, ни е трудно пък да се енджойваме на това портфолио, пак защото трябва да демонстрираме, пак трябва да се доказваме, то няма край. Има ли шанс Hyperachiever да иска да постига неща без да ги показва? За себе си. Hyperachiever не. Hyperachiever няма как да иска да постига... Чакай малко. Има начин, да. Hyperachiever, то е условие I'll be happy when. Условие да си даваме себе любов, себе приемане, себе стойност. И единият начин е да показваме колко сме велики, хората чрез вниманието си, като ни засвидетелстват внимание, ние да си даваме себе любов. Обаче другия начин е, ако го няма този алгоритъм, да си баунсваме себе любовта през външните хора, може да е вътрешно условие. Днес, ако не съм свършил това, нямам право да си почивам, нямам право да се забавлявам, нямам право да се обичам, нямам право да... То си е условие от мен към мен може да бъде и пак да се самосаботираме през Hyperachiever. Най-гадното нещо на Hyperachiever, че ни забранява да се наслаждаваме на процеса. Той казва, ще изкефиш само когато си дан. Ама дан е една секунда от времето, а doing е часове, години от живота. И това е неговата... Той ни ограбва от това. Hypervigilant. Constant anxiety and scanning for danger in attempt to stay safe and in control. Това са хора, дето навсякъде виждат проблем, навсякъде виждат страх, навсякъде виждат опасност и се опитват да избегнат всички опасности. Тук, нали, шегата или вица е изречението: през живота си изживях толкова много опасности, повечето от които не ми се случиха. Нали? Но ги изживях, нали, защото Hypervigilant. Та Hypervigilant, какви са лъжите, които казва? Life is dangerous. Someone has to stay alert. Откъде ще дойде следващия проблем? If I don't look out for problems, I will regret it. Better safe than sorry. И това автоматично, този начин на мислене ни затваря за opportunity-тата в живота. Парализирани, ето го да, paralyzed by fear of risk or loss. Обикновено човек, който номер едно саботьор му е Hypervigilant, не инвестира. Нещо, което тук много често срещаме, който е Hypervigilant и не на контролер. Защото аз го казвам от собствено, съм за един приятел. С Владо сме говорили, сме работили заедно дълги години и тогава мен, ако можеше да ме определи с една дума, беше параноик.
Заедно с новата компания заедно изградихме и общо взето, който е hyper-vigilant, смята, че може да контролира тия рискове. Тоест, виждайки, че може да ги контролира, и нито другото е истина. Ако някой от вас се намира тук, искрено съчувствам и пожелавам да работите по въпроса. Възможно е да се превъзмогнем с много работа. Да, благодаря ти за това. Да, hypervigilant е точно параноик. И на един параноик му е много трудно да инвестира, защото всяка форма на инвестиция съдържа някакъв риск в себе си. И този човек може да види всички милиони, милиарди лоши варианти как могат да се развият нещата. И оттам може да се опита да ги контролира, ако се комбинира hypervigilance с контролера. Другото комбо, което често виждам при хората, е hypervigilance с victim, с жертвата. Ще говоря малко по-късно за жертва. Жертвата пък парализира. Не смееш на никакво действие да предприемеш. И в двата случая, нали, това е... Човек е добре да бъде vigilant, внимателен. Нали, като отидем на площадката да играем с децата, искам да забележа, ако люлката е счупена. И да им кажа, не си играйте на тази люлка. Ако инвестирам в нещо и видя, че фирмата е регистрирана в Кипър или нещо такова, искам да го забележа това нещо, да ми светне на лампичка, да внимавам с експожъра. Хубаво е човек да бъде vigilant, но до някакво ниво, само до някакво ниво на внимание. Нали. Малък vigilance е хубав в живота, да внимавам да не се спъна по столбите. Нали. Обаче да не се шашка за глупости, да не бъде параноик. И това е hypervigilanta, са и такива програми, където прекалено много вниманието насочват натам и оттам ни парализират да не инвестираме, да инвестираме в изключително риск-авърс начин, по който, нали, колкото по-нисък е риска, толкова по-нисък е и гроута. Hypervigilant хората или не си инвестират изобщо парите, си ги държат кеш и ги губят от инфлация, или инвестират в нещо, което нараства толкова бавно, че инфлацията го изяжда. Да, също over-analysis. Много анализират, няма действие. Ето го victim. Emotional suffering to gain attention. Какви са лъжите? No one understands me. If I'm sad enough, someone will finally care. Sadness shows how deep and sensitive I am. Това са хора, които са фокусирани върху негативните емоции, върху това да показвам колко съм негативен, да показвам колко ми е зле, да се оплаквам на всички и така нататък. И до какви проблеми води това специално по темата, която сме се събрали да говорим? Financial freedom. Avoid taking ownership of financial choices. Indecision. Замръзват и аз няма да вземам решение. Няма да вземам решение. И като не вземеш решение, инфлацията взема решение вместо тебе, няма проблеми. Stay stuck in helplessness or blame. Такива хора, ако пък са хванат да направят някаква сделка, имам такъв познат, той инвестира в някакво крипто, рисково, което нещо не му провървя точно на този коин. И той толкова много се опари, че вече години наред не иска да се занимава изобщо да инвестира в каквото и да било. Нали. Малко пробват и после, poor me, вижте има колко е зле това нещо, колко са зле, те всичките там са измамници, едно такова мрънкачество, но то е с вътрешно усещане, че, някъде тук го бях сложил, това е едно вярване, че аз по някакъв начин съм специфично и много повече дефектен от всички останали. Едно такова усещане, което в детството се заражда и при възрастен човек, ако е в топ 3 виктима, си го има това вярване, по някой път може и да е неосъзнато. И това вярване води точно до това нещо. Като ни се случи нещо лошо, все едно съдбата специално мен ме е избрала да ме наказва. Все едно, ето го, feels uniquely burdened or float. И това води до смръзване и до indecision, до не мога да взема решение. А не вземането на решение също е решение. Pleaser seeks acceptance and affection by putting others' needs ahead of their own. Pleaser е програма, която ни кара да се грижим, да накараме другите да се чувстват по-добре за сметка на нас самите.
И го правим известно време, година, 2-3 и после отиваме с автомата или с сметката. Нали? Защото плизъра, той прави готини неща за тебе, обаче ти ги пише на една сметка. И после идва със сметката и 30 000 лева сметка за ресторант, ако искаш. На много висока цена идва това нещо. Какви са лъжите? If I please others, they will like me. My needs don't matter as much as theirs. Conflict will ruin relationships. Такива лъжи. И тия лъжи какво го кара да прави този човек? Avoid conflict to keep peace. Overly sensitive to others approval. Постоянно търсим approval отвън да дойде с червеното Ферари. Sacrifices own desires to please and avoid rejection. Страх от rejection. В financial частта как това ни саботира и ни спъва много гадно. Struggles to say no to spending requests. На себе си и на другите особено, защото плизъра към другите е много често насочен. Prioritizes others' financial needs over own security. Avoids financial conversations to keep others happy. Плизъра, особено ако си има партньор или партньорка, която така малко повече обича да харчи, си изхарчва всичките пари. Всеки месец, независимо колко изкарва. Защото не може да каже не. Защото не може да каже, чай малко, дай да видим сега, дай да инвестираме някакви пари всеки месец. Дай да решим къде ще ги инвестираме. Дай да си направим финанси, да вземем финансови решения за това, финанси на взаимоотношенията, което се е форма на конфликт. И тъй. Стиклър, това мисля, че е последния 9, Стиклъра си мисли, че всяко едно нещо има само един единствен начин да се направи. Driven by need of perfection, order and correctness. Има само един начин да се инвестира и аз трябва да го открия кой. Докато не го открия, няма да инвестирам. А пък знаем, че живота е въртележка. Things must be done the right way. Mistakes are unacceptable. If I don't control details, everything falls apart. Ако някой е живял в Германия, това е точно това. Да. Това са правилата. Има един начин и ако не е този начин, значи е грешен. Да. И проблема какъв е? Overanalyzes financial decisions, causing delays. Другия проблем е, че има само един верен начин, а то всъщност не е вярно това нещо, нали? И докато не го откриеш, няма да го откриеш, защото той не е един верен начин. Има хиляди начини. Имам познати, които инвестират в монети, в стари автомобили, на които се покачва стойността, в крипто, в различни асети, в недвижими имоти. Има толкова много начини, че не можеш да кажеш there is only one right way. Обаче тия хора имат това вярване, че има един правилен начин, трябва да го намеря и докато не го намеря, няма екшън и няма и да го намеря и цял живот. Mistakes are unacceptable. Много пъти инвестираш в нещо, някаква малка сума, да видиш какво ще стане и виждаш какво ще става. 0. И губиш си всичките пари. Обаче you learn on the way. Mistakes are unacceptable не е вярно. Mistakes are totally acceptable. Нали? Be careful with your mistakes. If I don't control everything falls apart. До последния детайл. Това са хората, дето ще прочитат Terms and Conditions. Нали? Трябва там accept. Това са хората, дето ги четат Terms and Conditions. Ако позволиш, тук да. Една референция. За тези от вас, които са вярващи и вярват в Вселената, в Светия Дух, в Бог или в нещо, което ни свързва по-голямо от нас, което е различно от извънземните. Той саботьор е точно противното на това, защото реално, който е Вселената, знае, че Вселената по много различни начини може да ти изпълни едно твое желание или твоя визуализация или как се казва тази дума? Намерение. Намерението ни сега е много модерно, дето си представяш това, което се случи. Да манифестираш, точно така. И дори там, нали, много често всъщност посланието, че можеш да кажеш какво искаш, но не можеш да кажеш как.
Защото Вселената може да те изненада с милиони и един начина как да се случи едно нещо. Или може да предположиш, че това, то се случва. И все едно, когато Вселената решила, че ти свърши живота, по милион и един начин може да свърши живота. Това е по същия начин. И Стиклър общо взето смята, че знае как трябва да станат нещата. Това го казва пак от собствен опит и това също води до изключително тежки състояния, защото те в повечето случаи не стават както ти си решил, че ще стават. Това е свързано много и с това с hyper-rational, според мен. Да. Всички саботьори могат да си правят комбота. Всеки със всеки може да си направи комбо. Обикновено играят винаги в комбо, нали, не е само един, затова говорим за топ 3. Топ 3 ни посещават всеки ден, много пъти и саботират живота ни във всички насоки, не само в финансова насока. И в личните взаимоотношения, в професионалните, нашето усещане за щастие и така нататък. Нали, тук съм избрал специално да говорим как саботьорите саботират финансовия ни успех и изживяването на финансов успех, когато го постигнем. И за последно, за десерт, съм оставил шефа на всички саботьори, който се казва The Judge, вътрешния съдник. Вътрешният съдник е номер 1 саботьор на всички човеци, на вас всички, на мен включая. Номер 1 саботьор е Джъджа и после идва Светата Тройца, топ 3. От тия 9 саботьора всеки си има топ 3, по различен начин комбинирани, които се подкрепят и си помагат, за да ни почернят ежедневие, за да ни почернят как възприемаме живота. Той живота си е живота, нали? Въпросът е дали ние го възприеме, че е много готин или че е много смотан. И нашето възприятие, когато отдадем голяма сила на саботьорите и 80% от времето са в негативен майндсет. Това не е също. Дали е много готин. Това не е ли лошо да го възприемем по-готин, отколкото е? Въобще да даваме някакво етикет. Най-добре да виждаме реалността каквато е, да, и да сме щастливи с нея. Такава каквато е. Ама каква е? В една и съща ситуация различни хора виждат различни неща. Но има ли саботьори, които те карат да си мислиш, че си нещо по-хубаво, отколкото си? Защото това при мен е понякога да се случва. И има негативни последствия. Всички саботьори могат да ни накарат да си мислим, че сме нещо повече от това, което сме, защото ни принуждават. Например, хайперачивъра, той ни възпира и не може да изпитаме щастие и удовлетворение, докато нямаме някакъв ачивмент. И хайперачивъра ни кара първо нещата, които сме ачивнали, да ги преекспонираме в съзнанието си. Вау! Голямо нещо съм постигнал. Защото ако е малко, няма да изпитам щастие. И си говорим за его и за арогантност, но егото и арогантността стъпват на страховете. Страх ме е, че ако това нещо го възприема като този успех, той е мъничък. И аз ако си дам сметка, че е мъничък, няма да изпитам щастие. Затова го преекспонирам в съзнанието си, че не знам си какво голямо нещо съм постигнал, за да мога да изпитам щастие. Пък после го разказвам на другите колко е голямо, ама то не е, затова пък преувеличавам, нали? За да изпитам щастие. Ако щастието ни не е базирано на саботьорите, а е свързано с вътрешната ми себестойност и с doing, а не с achieving, тогава няма да го има този негативен алгоритъм. Малко звучи се едно. Нещата са добри, могат да са добри в повечето случаи, което малко ме върху мен. Не е ли проблем, ако си мислиш, че нещата са добри? В смисъл, ако слагаш етикет, това е много добро, това е лошо, Да. Да. В Positive Intelligence програмата е подхода въобще Positive Intelligence. Ще разкажа една притча набързо. В Китай един човек има един кон. И коня му го е избягал. И всички се му казали, това е много лошо. Той казва, кой знае кое е добре и кое е зле. Кое е добро и кое е лошо, кое е добре, кое е зле. След няколко дни коня му се върнал с още 5-6 диви коне, които са го последвали през гората и са се върнали. И те го гледат, той изведнъж от един кон има 6 коня. Му казват, вау, това е много добре. Не се знае кое е добре и кое е зле.
След няколко дни сина му опитва да язди един от дивите коне и пада от коня и си чупи крака. Тя му казва, ой, много зле, много зле. Не се знае кое е добре и кое е зле. След няколко дни минават от китайската армия и събират всички млади момчета за армията, а той, защото е с чупен крак и не го вземат. И те, много добре, ученици го взеха в армията сина. Не се знае кое е добре и кое е зле. И това едното е, че ние наистина никога не знаем кое е добре и кое е зле и да спрем да ги наричаме нещата добре и зле. Това е едното правило, което може да използваме. И другото правило е, аз имам способността да превърна всяка една житейска ситуация в gift and opportunity, в подарък и в възможност. Тя не е хубава или лоша, но аз мога да я превърна в gift and opportunity. И пак мога да дам пример с някой човек, ако си щупи крака, добре ли е или зле? Ако е много добре, дай всеки ден да си чупим крака. Обаче, по негативната спиралка, като тръгне човек, баш на мен ли се случи, викте ма. Да, то винаги на мен ще се случи, то разбира се, че аз съм така. Хайперачивър, сега няма да мога да си свърша всичките задачи, които съм свършил. Hyper-rational, няма значение болката и така нататък. Влизаме в негативната стълбичка и стигаме до депресия, защото сме си щупили крака. Позитивното съзнание казва, или вътрешния мъдрец казва, всяка една ситуация аз със собствените си усилия мога да я превърна в gift and opportunity. Какъв е gift and opportunity от това да си щупиш крака? Ще чета всичките си любими книги, ще играя на всичките си любими игри, ще прекарам повече време с децата, ще готвя всичките си готини манджи, ще си ям домашно готвена храна, ще си почина, ще се наспа, няма да стигна до бърнаут, защото един месец ще се стоя само вкъщи, ще се видя с всичките си приятели, ще се погрижа за дома си малко повече и те са безкрайни gifts and opportunities. Ама това значи ли, че е добре? Не е добре. Ако е добре, ще си чупим крака всяка седмица, Не е добре. Но каквото и да се случи, приятно или неприятно, аз имам силата в себе си да го превърна в gift and opportunity. И това е състояние на вътрешна мъдрост, за да не се чувстваме жертви на живота. И джаджа constantly finds faults with self, others and circumstances. Това е нашето залитане, вътрешна програма, която всеки от нас има, да осъждаме себе си, да осъждаме другите и да осъждаме обстоятелствата. Вселената ни е виновна. Или аз съм виновен, аз съм най-смотан и аз съм виновен, или другите са много смотани и те са ми виновни, или Вселената, космоса ми е крив. И това е алгоритъм, който всеки от нас има. Той е вирус в всеобщото човешко съзнание. Научили сме си го от родителите си, те от техните родители и така. Не знам, може от Адам и Ева да тръгва. Мисълта е, че всички го имат и за всички е номер 1 саботьор. I am never good enough. Others are to blame for my struggles. If I judge hard enough, things will improve. И още много глупости. Критичност, demanding mindset, блеймване към себе си, към другите, което създава много лоша биохимия в тялото, смъква ни цялото съзнание на много по-ниско ниво, убива креативността, убива будността и вика всички останали саботьори на помощ. Джадже, шефа на всички саботьори. Първо се появява той, осъждаме себе си, че сме много тъпи и смотани, или осъждаме другите, че са тъпи и смотани, или осъждаме обстоятелствата, баси тъпия ден, баси смотания град, баси тъпата държава, осъждаме екстерналитис, И после идва някой от саботьорите и казва, няма проблеми, държавата е много смотана, ама аз сега ще те спася. Като контролираш всяко едно нещо, което правиш, или пък като се свиш вкъщи и не излизаш в тази смотана държава, или като и влиза саботьора и почва допълнително да ни очерня живота. Затова 80% от времето хората са в негативно състояние на съзнанието, без дори да го осъзнаваме. Така, и в финансов аспект как влияе това? Undermines confidence to take financial risks. Веднага това ни утре в confidence, в self-worth и в самочувствието, че може да поемем този риск, че може да го отиграем както трябва, че ако допуснем грешка ще си простим и пак ще инвестираме и ще се научим и ще го направим като хората. Убива ги всичките тия човешки суперсили и накара да спихнем и да така. Traps in guilt
or blame cycles preventing progress, drives perfectionism that delays action. И още много хиляди начини. Джъджа е най-големия вътрешен злодей, най-големия паразит, живееш в човешкото съзнание. Сравнението е форма като в момента, в който се сравним и правим джъджмент, че другия е много по-смотан от мен или че аз колко съм по-смотан от него. И затова сравнението е много лоша практика, защото винаги води до джъджмент. Или осъждаме другия като по-зле от нас, или ние като по-добре от него, или другия като... Така е, да. Сравнението води веднага до преценка. Преценката е форма на джъджмент. Джъджмента вика негативните саботьори. Те ни очернят светогледа. Оттам самочувствието ни е ниско, обаче не искаме да сме така и контрираме по два начина. Или с страх и се затваряме в себе си, ставаме господин никой и се прибираме вкъщи. Това са половината саботьори, които са пасивните. Или чрез арогантност, нали, аз се чувствам по-ниш от другите и по-неуспешен, но чрез арогантност се правя на голямото добро утро, за да си дигна малко самочувствието, но това е празно самочувствие. Така че няма изход. През тия парадигми няма изход. Изхода е вътре в нас, свързване с вътрешната ни себестойност, с сърцето, с душата, с висшето съзнание, с мъдростта. Това е изхода. You cannot think your way out of sabotage. И така, саботьорите не само, че блокират нашия път към благосъстояние, към натрупване на благосъстояние, но те също ограбват душата ни от способността да му се радваме, когато го имаме. Хем ни пречат да стигнем там, хем като стигнем там ни пречат пък да му се радваме. И реално, ако саботьорите ни ги оставиме цял живот да ни водят през живота, негативното мислене, никога няма да постигнем финансова свобода. Колкото и милиони да имаме, няма да постигнем финансова свобода. Пак ще сме водени от страх да не ги загубим и така нататък. Тук да. Просто всеки път, като си говорим всичко на тази тема и много на мен личен този слайд, защото има моменти в живота ми, в които съм живял изключително, може би разхитително е правилната дума, карал съм изключително скъпа кола, голяма къща, скъпи почивки, които се опитваха да запълнят една празнина, която беше в семейството, което имах вътре в мене най-вече, т.е. тази липса на удовлетвореност, на щастие, на свързване със себе си, както ти го наричаш. И в момента, примерно, разходите ми са сигурно 5 до 10 пъти по-ниски месечно от тогава и съм сигурно около безброй пъти по-щастлив от тогава, въпреки че те много неща се промениха. И много фактори, които бяха драйвер на разходите, вече са различни. Но много е лично, затова и говоря, нали, просто нищо, което идва отвън, не може да запълни празнота, която е вътре в нас. И това е един от основните принципи, да малко комбинирам всичкото от саботьорите. Всъщност никакъв possession, т.е. нищо, което притежаваме отвън, не може да запълни тази празнина. И всички тия богати хора, които виждаме с много собственост, външна, материална, не може да запълни тази духовна празнина вътре. И пак, понеже говорим за финансова свобода, ние се връщам финансовата свобода е в това да може да се изградим вътре пъзъл в нас, да има минимално, защото дупки винаги ще има, да са минимални. Господ е перфектен, ние, макар и по него безподобни не сме. Да работим над нас, да си осигурим достатъчно пасивни приходи, които да дадат тая свобода, финансова, за да може след това да си го осигурим духовната или психическата свобода, и когато имаме емоционална свобода, това, което е емоционална стабилност, за да стигнем щастие. Въпросът е, че финансовата свобода е пак неограничени, но наистина много премерени разходи, защото колкото и да ни е прихода, ако никога не е достатъчно, никога няма да може да ни стига това. Тоест, наистина когато този пъзъл е нареден, тогава не е необходимо да има толкова големи месечни или изобщо такива разходи, които да запълват тези празнини. Да, от една страна имаме управление на приходите и на доходите, управление на разходите, управление на
сърпласа, който остава, неговото добро инвестиране, управление на портфолиото, така че това, което сме инвестирали, се разраства. И всичкото това нещо, обаче, да сме щастливи с всяка стъпка. Да сме щастливи с това как си управляваме разходите, да сме щастливи с това колко харчим и колко спестяваме, да сме щастливи с това какво правим с спестяванията си, да сме щастливи с това колко си позволяваме, да сме щастливи с това как сме инвестирали. Да. През живота си съм виждал много хора, истински щастливи хора, истински щастливи и истински свободни в материален аспект дори хора, и всичките тези хора са хора, които нямат нищо. Монаси, просяци, разни светци, които живеят в разни църквички, такива селски. Истински щастливи хора, защото нямат нищо. И през живота си не съм видял все още човек, който да е много богат и да е истински щастлив. И това е голямото предизвикателство пред нас, пред всички нас, за да бъдем финансово свободни. Не искаме да се откажем от финансовата част и да ходим да живеем в някаква изоставена черква в село Долно на Горнище, или да станем монаси и да притежаваме само една роба, игла и конец. Не сме тръгнали натам, тръгнали сме по другата пътечка, обаче по другата пътечка не съм видял все още хора, които са истински заможни, обаче истински щастливи и свободни. Много бързо си проличава кои саботьори ги играят и колко много ги играят и колко много не са щастливи и колко много избиват комплекси с всяко едно нещо. Само като видиш какво имат по ръцете си, колата си, държанието, прическата, веднага можеш да разбереш кои саботьори ги играят и колко не са щастливи и колко скрити страхове имат. Но си мисля, че е възможно, ма не знам. Има ли някакви закони, на които се подчиняват парите, да речем, които са подобни на закони, които се подчинява любовта? Примерно, ако даваш, получаваш. Парите са енергия. Любовта също е енергия. Малко езотерично ще ми е отговора, ама проблема е, че енергията на парите, начинът по който боравим с нея, цялото човечество, е свързана с доста негативи вътрешни. Особено в западното общество. Парите са... имаме една поговорка, парите са корена на всяко зло. И аз като я казах на нашия майстор, на нашия китайски майстор, като я казах поговорката, че парите са корена на всяко зло, и той мисли, вика, според мен липсата на пари е корена на всяко зло. Да, на Сифо, да. Си имаш човек да жив дяло. Да. Всъщност, според мен, дявола, какво е дявола? Е страха. Демоните са страховете. Реално тези саботьори, за които говорим, те са демони, те са страхове. Те са един страх, който е обвит с нещо около него. По същия начин, ние възприемаме дали ще са парите, дали ще е дявол като някакъв образ, това е нещо напълно, това е някакъв страх. Ако има страх от парите, това е демон. Ако ние го приемем за приятел, той не е демон, той ни помага. Също и любовта. Ако не искаме да разберем, ако не имаме страх от нея, тя е демон. Любовта също може да бъде. Всичко, което е страх, е демон. И по същия начин, за хората, които не разбират парите, понеже да питаш за тези закони, за мен не мога да кажа точно за законите, защото не знам и за любовта законите, признавам си, но по-скоро е дали го смята за това, да искаш да го разбереш, да искаш да вникнеш в него, дали сега любовта, понеже езотерично, нали, енергия, по-скоро да вникнеш чрез душата си, а не чрез разума си, докато при парите по-скоро разума мисля, че би било правилно да вникнеш в тях, но те не са нещо, което не може да бъде разбрано на тема разум, защото те си имат и генезис, и
употреба, нали, парите са стока реално. И т.е. ако ти ги разбираш, те ще бъдат приятели и реално нали, закона на познанието би ти помогнал. Това е нещо много. Даже аз бих го разширил, че парите сами по себе си нямат значение за теб. Това, което има значение за теб е твоето отношение към парите. Те парите не съществуват. Да. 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 Парите са консенсус. Да. После, че моят опит е, че те се подчиняват на същия закон. Че ако си окей да ги даваш на правилните места, те се връщат с многократно. Без да трябва да правиш някакви много големи инженерни изчисления, как точно са, но те се връщат, както и с любовта. В смисъл, даваш без да очакваш, то се връщат. Да. На правилните места е по правилния начин. Да даваш без да очакваш нищо за мяна. Без да се знаеш. Без да знаеш какво ще получиш в замяна. Да. Има го този закон, да. И аз съм го валидирал много пъти в живота си. Не съм се осмелил достатъчно в този закон да си управлявам всичките инвестиции по този начин. Не е лесно. Защото да, не съм събрал достатъчно смелост още. Но съм го видял с по-малки суми, че работи. Последни слайдове. Сега така направих се една заигравка да видя всеки един от саботьорите как ограбва душата ни от това да изпитваме удоволствие от това, което имаме. Независимо колко имаме. Дали имаме 1000 лева, 100 000, 1 милион или 100 милиона. Да не може да се наслаждаваме на това, което имаме. Judge finds flaws in everything. You can't relax or feel enough no matter your wealth. Независимо колко много пари имаш, не мога да се отпуснеш. Ако се отпуснеш, много назле ще отидат нещата. Hyperachiever chases the next goal endlessly. Success feels empty and peace is always postponed. Hyperachiever, като постигнем едно нещо, кое е следващото нещо? Кое е следващото нещо? Кое е следващото нещо? Кое е следващото нещо? И така до смъртта. Няма край. Hyperrational disconnects from joy and people. Money becomes numbers, not experience or meaning. Hyperrational е през рациото, само правим едни цифри, по-голяма цифра, по-голяма цифра, по-голяма цифра. Тия хора обикновено малко, даже света им изглежда като една игра, където просто целта е да събереш повече жълти парички, както в играта, нали, там по-голям хайскор да постигнеш и за тях просто парите са един хайскор. И в този живот аз искам толкова много да цъкам на тази игра, винаги да съм на първо място в хайскор листата и малко се губи се връзката с що ти е този хайскор, що си тия пари, нали, няма го енджоймента. Много сухо става такова, много роботско, много ламаринено, метално едно такова изживяване на живота. Ако спечели за Уорън Бъфет, неговото разбиране за парите е компаундинг, т.е. за него е важно да трупа пари. Той ги трупа като часовници, като картини, като collectibles. Да. За него парите са collectibles. Т.е. той не ги трупа заради потенциалната им стойност, т.е. какво би било да си купите, него му харесва просто да има пари. Т.е. за него това е колекция. Да, за него е хайскор, да. Но това е хайскор, както да. И аз съм чел, може би, 3 книги за Уорън Бъфет и навсякъде това се упоменава. Според мен също си има и това лично мога нека. Всеки от нас има някакво отклонение, това също е мое мнение, но при него, нали, отклонението със сигурност води в тази посока и той като цяло, нали, неговата история не е най-семейният човек, няма така доста интересно развитие на семейството, как се е получило и той като цяло наистина има различно отношение към нещата и съответно и към парите. Просто той по различен начин ги разбира от общия начин, който е. И може би затова има такива успехи, но той много дълго беше най-богатия човек. Да, той е колекционер на пари. Точно така. Те пари не му трябва. Аз съм гледал видеа за него, той се храни с
някакъв хамбургер от Макдоналдс по 99 цента, кара много стара кола, пари не му трябват, но той просто колекционира там, цифрата да е по-голяма. Интересното е, че когато markets are down, си купува cheeseburger, когато markets are up, си купува Big Mac. Това е разлика. Да, ама пак от Макдоналдс са храни, да. Защото той дава страшно много пари за благотворителност, примерно. И тия пари, които той прави, и пари за много други хора. Също така. Тоест, може би това му е драйвът. Поне това, Възможно което е, съм да. чел за него. Нали? Не, той мисля, че е участник в чаленджа на Бил Гейтс, който беше дари там 90 и колко процента от имането си. Нали? Защото те мисля, че 95% дарят и също имат милиарди. В смисъл, имат си техни проблеми хората. Трябва да погледат дарението си после. Моля? Трябва да го... То не е лесно да дариш толкова много пари. Със сигурност. Да, трябва да се оправдава. Трайност точно с това, че трябва да даваш без да очакваш нищо, като стратегия за... Ама не мога да За даваш... възвръщаемост. Не мога да даваш това да е. И трябва да вярваш това, което даваш. Трябва да вярваш, че той е добро от него. Но това е лично умение. Но ти много трудно намериш някъде, където седеш парите и да кажеш, да, тук ги давахме на правилното място. Без да очаквам нищо замяна. За правото на някакви други хора, евентуално. Минавам към последните. Не знаеш ли да помага и така нататък. Да. И аз го имам това на улицата да давам ли или да не давам. Някакво детенце, ще му ги вземат ли сега? Нали, затъгала стои ли някой друг, където ще му ги вземе веднага от ръцете или няма да ги. По някой път купувам закуска и давам храна. И по някой път са благодарни, когато са гладни, по някой път ме псуват, защото ще им даваш пари. Това не е свързано с очаквания. Ти даваш и очакваш какво да нахраниш човека или като да дадеш безвъзмездно, не мислиш. Да. Я знам, това вече ти даваш, къде ще ти да ти... Да, не е безвъзмездно, да. И аз съм окей с това, че не е безвъзмездно. Аз искам да дам, ако детето ще си купи храна и не искам да дам, ако ще си купи наркотици или алкохол. Не е безвъзмездно и не е безусловно. Моето даване. Аз не им давам безусловно. Ако ще си купи нещо, с което ще се нарани, няма да му дам. Безвъзмездно ти няма си искаш парите обратно, ако и ги дадеш. Да, безвъзмездно е, но не е безусловно. Да. И си даваш само ако мислиш, че това наистина ще е било. Да. Аз съм давал много мъсти и после усещам, че това не е било правилно. И ако имам толкова колкото Уорън Бъфет или Бил Гейтс, ще е много трудно ги разнам. Ами, мога да споделя нещо, което за себе си установих, че всъщност даването на пари е easy way out. Трудният вариант е да си поговориш с този човек, да му отделиш 5 минути. Поне моето мнение е, че тук всички са поне средно интелигентни, даже на хората ни. Вярвам, след като аз мога, всеки може да установи този човек всъщност какво говори. И другото, което е да се разходиш с този човек от най-близкия магазин за храна и просто да му напазаруваш. Нали, това изисква обаче от времето и от вниманието. Или easy way out, ето 2 лева, 5 лева, 10 лева. Нали? Другия вариант наистина да му отнеме да отделиш внимание и да отидеш до близки да напазаруваш. И понеже съм бил в двете ситуации, аз вече примерно след множество такива въпроси, които сега обсъдихме, практикувам това нещо, ако давам, аз пари съм дал за себе си, ще им не давам. Обаче отивам с хората и си говоря с тях, освен ако не видя същия човек в едно и също място и по един същи начин, т.е. това му е региона, нали? Той там си парпори и си събира паричките. Абсолютно. Но представи си, ако трябва да дадеш, това са 100 лева да речем, даваш в случая, колко много усилия трябва да вложиш, трябва да дадеш 100 милиарда, колко повече усилия трябва да вложиш, за да ги дадеш. Абе, аз се ограничавам, че нямам проблеми да Уорън Бъфет и справям в моята. Да. Да. Добре, да довършим още 2 слайда и ще си говорим още. Hypervigilant. Как ни саботира способността да се наслаждаваме на това, което вече имаме, независимо колко е. Lives in fear of losing it. Constantly scanning for threats, never feeling safe. Колкото и пари да има човек, винаги може да се страхува да не ги изгуби. Световна криза, война, крах на финансовите пазари. Ултимативно, като му свърши живота, ще ги изгуби със сигурност, защото няма да си ги вземе там, където отива.
И то това е и всъщност страха, всичките страхове са свързани накрая с страха от смъртта. Но hypervigilant по този начин. Хора с много пари постоянно треперят да не ги изгубят. И цял живот с страх. Като нямаш, страхта е, че нямаш. Като имаш, страхта е да не ги изгубиш, пак страх. И докато не се отработи това нещо, парите нищо не решават. Stickler. Obsesses over perfection. Freedom is lost in rigidity and control. Трябва да си управлявам портфолиото по перфектния начин, трябва то да продължи да се разраства с перфектния growth rate. Нали? Независимо, че има много пари, продължава да иска портфолиото му да се разраства колко се може по-бързо, всичко да е оптимално, всичко да е перфектно и там отива цялата жизнена енергия. Pleaser. Over gifts or sacrifices to keep others happy, can't set boundaries to enjoy your own life. Богат човек, който е плизър, не живее в държавата, в която иска, живее в държавата, в която жена му иска, не ходи на море, където иска, ходи на море, където жена му иска. Ще е плизър, защото не може да си чуи собствените нужди и желания и да се енджойни на живота. Restless. Jumps to the next thrill, never satisfied, always chasing more. Независимо колко има човек, има нещо още по-вълнуващо, още по-яко и това ще правя, това ще правя, това ще правя, това ще правя. Кога ще живееш? Кога ще се спреш да живееш? Avoider. Sidesteps through decisions or emotions, lets problems fester under the surface. Avoider-а всички проблеми, които се появяват, избягва да ги реши, проблемите се умножават и в един момент живота му е изпълнен с проблеми. Ако няма финансови проблеми, защото е много богат, има страшно много емоционални проблеми, проблеми с децата, проблеми с майка си, с баща си, с жена си, с бившата си жена, с втората си бивша жена, с настоящата си жена, с доведените си деца и не може да е щастлив. Проблеми. Avoids to solve the problems. Victim. Identifies with struggle. Even in abundance, feels undeserving and doomed. И това са хора, които са богати, но живеят с майндсета на бедни. Защото не могат да влязат в състоянието, че ги заслужават тия пари и че да живеят реалността, която са постигнали. Защото има лъжата на виктима, че ако живота не е struggle, I'm doing something wrong. Life is struggle. И то е една програма, която така да постоянно да търси къде е struggle в живота. Ако го няма, значи нещо не е наред. Това между другото, извинявай, че се намесвам, но мисля, че е важно. Много от нас, поне от хората, които аз първо, аз включително съм отгледан, живота е борба. И бабата, и дядата, и майката, и лъсът, и живота е борба, моето момче. Това е положение. И self-fulfilling prophecy, да, има много борба в живота, но не е само борба. Поне това е моето искрено мнение след 43 години. Приемам, че голяма част е така, но не е всичкото е борба. Тоест има ситуации, в които трябва да могат да се превършат, и ситуации, в които... Значи живота е борба, може да е вярно, може да не, със същата вярност мога да кажа, живота е полет. Мога да кажа, живота е танц. Нали? Всичките твърдения са вярни. Живота е борба също е вярно. Да пак идваме от позитивното състояние на съзнанието от вътрешния мъдрец. Живота е това, което си го направиш. Защото живота е това, което вътрешното е възприятие. Ако възприятието е, че всяка нещо е проблем, всяка нещо е опасност, живота е гадно място. И последен контролера needs to manage everything, can't let go, just unrest. Контролера продължава да менажира, да управлява, да микроменажира. Имаме един такъв богат клиент. Той всеки ден излиза да микроменажира кардиналите си. И харчи много часове да ходи след кардиналите си, да им мрънка. Тук не са подрязали, там не са оправили, тук не са такова, тук не са. И после идва да се оплаква, нали? Тук не мога, толкова пари плащам, никаква работа не вършат, не мога, трябва за пети път ще си сменям кардиналите, супер съм изнервен, цигара след цигара. За какво имаш толкова много пари? За да имаш голяма къща с много голям двор, да имаш кардинали, след
Нали, той колко повече пари има, колко по-голяма къща ще има, там ще има повече градинари, след които трябва да ходи да мънка. Той в момента има 5 градинари. Да стане двоя по-богат, ще има 10 градинари, след които да ходи да мънка и ще е 2 пъти по-нещастен. Защото иска да контролира всичко. И много тъпи програми, ама да, това е живота на всеки човек. И така, freedom is not just about reaching others, it's about feeling free while building it and at peace once you have it. Това е финал на слайд. И ще оставям да си размишлявате върху мисъл. Супер, Говоря за говорене. Май не трябваше 4К да слава. Свърши сторича. Доволни са това ли? Нищо, това свира. Сега спря, но това продължава. Мали свършихме. 4К са... Да. На който иска да научи повече, или подарък съм ви подготвил. И сега да може да се разтъжак. А как да се борим с тях? Или как да ги подготвяваме? Да, и сега ще ви скажа. Първата стъпка е да си направите теста, втората стъпка е да ми изпратите в WhatsApp резултатите и третата стъпка е, ще си направим час и половина онлайн среща. Правите ли? Ще го пратиш да ги И това е Ще направим час и половина среща, за да мога да си видите вашите собствени саботьори, как ви саботират. Каква е целта на цялото това упражнение? Once you see, you cannot unsee. Веднъж човекът се види как се саботира, за цял живот да остава това знание и себенаблюдение. И само самонаблюдението, осъзнаването, че това е саботьор и аз се саботирам, е първата и най-важна стъпка, за да ги преборим. А следващите стъпки са свързани с конкретни упражнения. Психофизическо-ментални, с които да излизаме от тези състояния на саботаж. Като Конкретни вярвания също, конкретни пренаписване на някои вярвания, разбирания и практики. Подобни на медитацията. Нашата медитация се запознат с тия. Нано медитация, до минута, които се правят на всеки час в ежедневие. Да, това беше това. А тези практики къде е? Освен, че ти ги... Някои практики са описани в книгата. В тази, на този Да, в книгата са описани. Повечето практики са през мобилни апликейшни, като се кара програма. Тази Positive Intelligence. Да, караш цялата програма. Всъщност е 2 месеца усилена практика с мен. Както да ходиш на фитнес с треньор, 2 месеца здраво, и после вече можеш да си ходиш самичък. И Positive Intelligence програмата е по същия месец, по същия начин. 2 месеца усилена практика с мобилни апликейшни с мен, и после вече години наред човек самичък се прави. Тъй като аз съм бил в формата на guinea pig, опитното мисля, тук от хората, които не знам, ако някой друг е правил програмата, да каже, просто мисля, че аз съм единствен, който е правил. Първо, със сигурност си заслужава да се прочете книгата много детайлно и да се обърне внимание, да се прави всичко, което е като упражнения. След това, когато човек усети, че това му допада, че го разбира, че му е на душа, да направи програмата за коучинга и след това има и grow фаза. Аз примерно сега съм в grow фаза, т.е. вече трето ниво да го наречем, също си заслужава. Това е с същата апликация на други неща. И нали, но първо се започва с книга, т.е. да си го усетиш твоето темпо с твоите неща. Ще шерна PDF книгата и който има желание за аудиокнига да ми пише. Супер. И това, което той предлага на тези 90 минути, не знам дали стана ясно, това е огромен подарък на някой, който да се занимава и да ви разплете кълбетата с саботьори в главата, и обикновено са много така навързани и it's really worth it. Тоест, за мен това беше, мисля, че при година го направим. Какво? Да, мисля, че при година го направихме. И аз тогава бях в такова състояние, дето всичко го взимах много набързо, защото трябваше да излизам от кълта и той даже не очакваше, аз бях започнал да чета книгата. Той просто ми беше споменал за това нещо. И истината е, че каквото направи тази програма за мен е просто много велико нещо и други неща, за които няма да говорим днес, може би в следващата така подобна сесия. Там за даровете и медицините от Южна Америка може да говорим.
Може да балансираме с един разговор пак по финансовите теми. Да, може би и това, защото еврото изключително ще трябва да бъде. Как ще ни импактне и после Да. пак ще минем за вътрешната работа. Тоест ще направим малко така конференция, да, съгласен. Но там ще и вече по-езотерично, защото тук имаш статистически проучвания. Това е много практическо и Да. точно за хора в бизнеса. IT Professional Business Owners. Много е... Другите подходи са с медитация, но не всеки човек в бизнеса скача да медитира по 1 час на ден. Работа с психотерапевтите ежеседмична, работа с шаманистки практики. Има много начини да си оправим съзнанието, да си подобряваме. Това е константно подобряване на съзнанието. И Positive Intelligence за мен е най-applicable за дневния човек. Човек, който е на работа, има си бизнес, движение. Защото не всеки ще се занимава с шаманизъм, не всеки ще се занимава с медитация. Positive Intelligence е казаното за бизнес света, че е много добър подход. И като фитнес, това, което ти каза, аз потвърждавам. Аз продължавам да го правя, мисля, че за съжаление много са от хората, с които започнахме, защото аз прочетох книгата, после с Сицо говорихме, направих програма, сега съм добро фаза, много от хората, с които направихме програмата, в момента като че ли не се занимават толкова с това нещо и това е впечатлението. Аз много от тези неща съм го запомнил, нали, как да кажа, значението вече не съм детайлите, защото съм учил преди 1 година, но аз всеки ден продължавам да правя тези медитации и това дори сутрин като стана, той има такъв подход, даже като си миеш зъбите може да медитираш, нали, има такова нещо, аз това го правя абсолютно всеки ден и дори като ходя. Резултатите какви са лично? Има ли не повече съм депресия. свобода? Да, не съм депресия на първо място, това е най-важното за мен последната година. Наслаждаваш се на живота повече. В 1000 пъти повече, т.е. защото когато си депресия, ти не само на се наслаждаваш, ами общо взето се чуеш как не си теглиш ножа. Да, аз не съм бил така, но как на други хора да не тегли ножа, при мен това беше проблем. Аз имам добра самозащита, за другите нали, беше по различен начин. Никога не съм имал нали, към себе си случвам, към други хора и истината е, че в момента продължава да се случват неща, които по моето възприятие са неприятни. Само че аз съм спрял да ги дефинирам като добри и лоши, понеже при мен се случи нещо много интересно, сега малко различно, не знам да разумявам. Ама, да. За последната 1 година едни и същи събития ги разгледахме от 360 градуса и за тия 1 година от едни и същи събития извадих от много негативно до страшно позитивно и затова малко тая притча, дето е с дядото в Китай, на мен ми се случи в реална ситуация. Купил си кон. Имам син, но не си изчупил крака. По-скоро да видиш едно и също нещо по 10 различни начина в рамките, нали, както съзнанието работи, и ги видиш и тук нататък знам, че каквото и да се случи, поне до сега, каквото съм видял, може да го гледаш по различен начин. Дори днес имахме такава дискусия с една приятелка, нали, излизаш от вкъщи, отидеш да се разхождаш в парка, имаш 2 от милионите възможности, едната е дали изключиш тютията. И 20 минути, докато ходиш по пътеката, дали изключиш тютията и ти си в реалността, в която ти се притесняваш, някой тия санитари ти чупва камчето в момента. Другия вариант е да съм изключил, да не съм изключил, ако изгори къща, аз не мога да пламена, някакво не съм наслуга на девета. И много съм между изключиш. Вече ще изгорял. Ще съзнавам. Да. И нали, аз в момента по-скоро вече съзнателно избирам да живея във втората реалност. Тоест, това, което е в момента, гледам да му се наследя. Тук пак малко езотеричното, но интуитивизма, който се занимава, едно от постулатите е possession is the root of all suffering. Нищо не ти принадлежи. И това го връзвам с тези съботиори. Общо взето приемам, че всичко ми е назаем, ми е дар и може следващата секунда да го няма. И не се измъчвам с това, което нямам. Дали ще е повече успех, дали ще е повече харесване или нещо друго. Напротив, това, което има страшно много, му се радва. И страшно много тази програма ми е помогнала за тези неща, защото тия саботьори при мен бяха много развити, като си направите тестовете. Това при нас са.
Ами, зависи. Аз, примерно, на тези 10, на 5 от тях ударих близо до 10, което е максимум. На другите беше 8, 7, 6. Да кажем, че други такива резултати, като моите до сега не съм виждал, съм виждал на доста хора и моите бяха топ of the tops, което е негативно всъщност. И т.е. по-големия ефект за мен е, гледайки назад последните 40 години, които са съзнателни, да кажем, 35, осъзнавам колко много неща съм приемал, които са много негативни и болезнени вътрешно. Мен съм ги приемал за даденост. Такъв е живота. В момента живеем много по-частично, да, до голяма степен. До голяма степен. Осъзнаваме значението на ползата тренажа в цялото. Мисля. Това, което ми казва и направиш, че имал си много болешки ментални, обаче ги приемаш за даденост. Същото нещо е с много хора в физическото тяло. Много боли до кръста, ама го приема за даденост. Обаче в момента, в който се хвани и тръгне на фитнес, или на плуване, или на йога, или на каквото и да е, няма значение. В момента, в който може да спортува, всичко му минава. Тялото се чувства добре, тялото се чувства живо. В момента, в който спрем да спортуваме, тялото започва да атрофира. Същото нещо е човешкото съзнание. В момента, в който започнем да работим осъзнато, по добруването на човешкото, на собственото си съзнание, то добрува. В момента, в който спрем да работим съзнато, то атрофира. Това изисква някакво усилие. Много хора питат, добре, как този интелигентна програма, кога ще спра да го правя това нещо. И когато спреш да се храниш здравословно, когато спреш да се грижиш за тялото си и да ходиш на фитнес или на каквото било, тогава спреш да се грижиш за ума си. Те са свързани нещата. Грижим се за тялото с хубава храна и с движение ежедневно или там 3 пъти в седмицата, но не се грижим за ума си по същия начин, на съзнанието си. И затова това атрофира, болешките си стоят там с години. И за мен това е цялостна философия, която цялото общество трябва да се пренапише, че грижата за тялото и грижата за съзнанието трябва да бъде така за ръка. Те се преплитат според мен. Ако се грижиш за тялото си, до някаква степен се грижиш за съзнанието си. Трябва да кажеш някаква воля. Кажи го сега обратното. Да. Кажи го обратното. Ако аз се грижа за съзнанието си, значи ходя на психотерапевт всяка седмица, значи няма нужда да се движа. Не. И да се храня здравословно. Не. Обаче ако се грижиш за съзнанието си, ти ще имаш менталната сила много по-лесен начин да правиш нещата, които са добри за тялото си. Ще има способността да се тази връзка се грижи за тялото си малко. Да. Много готино нещо чух, и това беше разговор на Христо с един друг, мой също много близък, човек, който много съм задължен по различни начини. Пак в един такъв разговор и малко сравнението беше такъв той на метап. Трябва ли всички зъби да си мия в устата? Не, миеш само тия, които искаш да ти остават в устата. Останете може да ги миеш. Абе не е точно така, защото мъдреците не ти трябва в устата, ама ако не ги миеш боли много. Трябва да се вада. Окей, с изключение на мъдреците, значи, да. Ти знаеш точно за кой разговор става. Да. А между другото, тук аз се замислих, че това са всъщност всичко това, което си говорим. Тук са някакви неща, които се знаят от хиляди години. И можеш да намериш в стоицизма, в дао, китайското, в бушидо, японското. Можеш да намериш, примерно навсякъде там присъства това, че ти имаш една реалност и ти трябва да приемеш реалността. Ти не можеш да не приемеш. Ако си в конфликт с реалността, значи нищо не правиш. Тогава ми спаш депресия. Да, и отговора на това нещо е, че ти нямаш контрол върху това, което се случва, имаш контрол върху това, което, как ти реагираш върху това нещо, и което е това да кажеш да се разхождаш на нещо. Имаш нещо, което се случва, ти избираш какво да твоя майндсет случва. Точно така. Но ключовото нещо е, че за да значи, ако не приемаш реалността, ако не съществуваш в реалността каквато е, страдаш. Това казвам. Въпросът е как да приемаш реалността. Коя е практиката? Да. Това е заблуждението, което много от модерните хора имат, че той е просто някакъв случай на аз добре, и ще сменям си мисленето. Разбирането, че това е така, не води до това да може да го правим. По същия начин, който ако аз отида на един професионален фитнес инструктор и той ми обясни точно кои упражнения трябва да правя, за да ми станат големи мускулите, аз имам разбирането. Ще имам много дълбоко разбиране, мога да съм изчел Дао Де Цзин 10 пъти, мога да съм изчел неговите фитнес инструкции 100 пъти, няма да ми я нараснат мускулите.
Това е ключовото нещо, което липсва в почти всички мои познати в съвремието, че да, ние ги четем тия мъдрости, разбираме ги и си мислим, че в момента, в който сме ги разбрали, нали, да нямаш атачменти, да присъстваш в реалността, в стоицизма, да приемаш реалността каквато е, да нямаш реакция към о, супер, разбирам ги тези философски понятия, значи ще почна да ги правя. И истината е, че не почвам да ги правя. Искам и са да почна да ги правя, мисля си, че ги правя, ама не ги правя. То не е само това. И въпросът, коя е практиката? И буддизма казва, практиката е ежедневна едночасова медитация. Всеки ден по един час ще седиш и медитираш. В Бушидо не знам какъв е отговора, нещо друго там за самураите е важно. И всяка една насока идва въпроса каква е практиката. И на фитнес инструктор каква е практиката. Практиката е да всеки ден тук в фитнес един час работиш, това е практиката. То дори да знаем какво да правим. Знаеш, трябва да правиш по 3 седмици 5 пъти на ден. И да правим 2 седмици, после спираме, защото губи мотивация. Ако ходиш с група обаче и с инструктор, не е толкова лесно да спреш. Тоест не е толкова трудно да продължиш. Тоест има някакви трикове, излъгваме себе си да правим неща, които ни действат позитивно и някаква методология, която е така направена, че да те прекара да правиш добри неща. Въпреки това, че ти не искаш, има резистанс. Обща технология, която е много важна. Много важна, поне за мен. Ако не се излъжа да правя нещо, което е добро за мен, почти винаги имам оправдание въпреки че знам много добре, че това елементарно нещо, всеки ден по половин час, съм супер добре след 2 месеца, обаче въпреки това не го правя. Да, ясната и трудна е. И има и нещо друго, което мисля, че поне за мен е примерно интересно в друг тип спортове, които са свързани с взаимодействие с други хора. Първо е да повидиш как се прави упражнението, действието и движението. След това е да го упражняваш, това, което говорим. И след това е да го упражняваш в партньорство с някой или в competition с някой друг. Така и с живота. Може да знаеме, то да го осъзнаваме, то да не го чувстваме, тук малко не езотерично душата, да го почувства, че е така и да започнеш да живееш в него. Това да започнеш да го правиш и след това да започнеш да го правиш в реални ситуации. Защото истинският тест, нещо дали сме узнали, и това е между другото упражненията на Positive тежест, те всъщност стигат до това да се упражняват всеки час за тези 2 минути. В реални ситуации. Как това може да направим интегрална част от живота си, защото той е в книгата го има. Има начин. В смисъл, напълно е възможно, ако ти си го разрешиш, аз сега го правя постоянно, хода си по тротуара и вместо да зяпам, измислям си новото Ферари или нещо друго, си правя медитации с фокусиране върху усещанията на тялото, защото това е медитация, или примерно се заглеждам в нещо на такъв начин и се заслужвам в нещо, т.е. използвам сетивата на тялото, за да мога да изключа, тук ти не го изключвам да намалиш значително мисловния процес на мозъка и тогава всъщност тази микромедитация. Актьорските центрове да изгубят си. Ето това е просто практикуването. Как, кога и какво е условието това да стане интегрална част от живота ти? Колко време трябва да мине, за да усетиш позитивните ефекти, за да може да сам да си мотивиран да продължаваш да правиш тия работи всеки Божи ден. Задавам ти същия въпрос за физически упражнения. Да, то... Колко? Аз съм на 45. Още не ми е интегрирано в живота всеки ден да правя упражнения от само себе си. Просто аз нищо не правя и упражненията ми се случват и тялото ми се чувства добре. Трябва да си го сложа в календара. Някои успяват и се чуят как те успяват, понеже аз също... Някои успяват, да. Ама колко време ще ми е необходимо на мене ежедневните физически упражнения да са ми абсолютно само себе си да се случват без никакви усилия. То няма да е без никакви усилия, но ще се интегрална част от живота си. Да, няма как да стане. Точно е се питам. Ами мога да ти кажа... Slow правене. Медитацията за 15 години е станала навик интегрална част. Но фитнеса не ми е станала. Може би след 15 години ще стане.
Аз лично не вярвам. И трябва да усещаш позитивите от това, което правиш сега. Да стане навик и отвъд навик. Лъчо. Аз лично не вярвам в дисциплината като сила на мозъка или на душата или на тялото. Вярвам по-скоро в подреждане на околната среда. Примерно при Христо, защото аз го знам от собствен опит, той медитира всеки ден, защото дома му изглежда като храм, пантеон. Нали, е трудно да не медитираш. Ти ще няма как да не медитираш, разбираш? И това е факт, знам, защото знам. Така че то в това ще почваш да медитираш. Точно след това е така, нали. Другото е хората, които всеки ден тренират физически, те, които живеят в спортна зала и живеят в някакъв спортен клуб. И това е факт, има такива хора и това е автоматично. Всички други обаче трябва да си подредим околната среда, която да ни бъде в тази посока. Тоест, нали, това е дисциплината да си подреда сравним с хората. Така е, толкова ти е гадно място, ти няма да искаш да го правиш. Трябва да имаш условия. Като искаш да отслабнеш, махаш всички алкохол и всички сладки неща от вкъщи и почваш да отслабваш. Не се зареждаш ходилника с шоколади, сега ще отслабвам и ще издържа тук да нямам твоята ходилка. Тоест малко стратегически трябва да подходиш. Тоест не само тактически да... може би трябва и да се отградиш с хора, които правят също нещо. За мен е най-големия стимул за Positive Intelligence упражненията е раздразненията, които идват през деня на всеки час, на всеки половин час. Постоянно е нещо. Трафик. После отиваш някъде и продавачката се държи грубо с теб. После отиваш в офиса, машината е счупена или пак е нещо друго. Постоянно, живота постоянно ни стимулира по правилния начин и в момента, в който ние почнем да реагираме негативно, това е приятно, това е болка. И тези всички болезнени реакции на всеки половин час, които се случват в нашето съзнание, това са водещите светлинки да правим и пак упражнения. Това помага, защото мен ми се случва. Това силно се помага, после че в този момент ти достигаш някакво ниво и си кажеш ти колко яко, това супер яко работи. То е най-лесно нещо даже. Че малко си почина. Винаги мога да се върна това. Трябва да се... Мисля, че силата на навика е най-мощната тук, защото когато стане навик, не се говори изобщо за мотивация вече. Мотивацията е нещо, което трябва да се напълниш, за да се получи или да ти дойде от някъде, нали, естествено. Ако се напълниш, пак е вид мотивация, но създадеш навика, става изключително лесно. Съгласен, по-скъпо и навик се създава за 90 дни се създава, защото навик. Когато правиш нещо консистентно, поне психолозите така. Тоест трябва да 90 дни да го правиш. Ще го правиш 90 дни, едно и също нещо, каквото и да е упражнение, физическо или не, според психолозите и техните някакви терапевтични такива задания, след това става навик. Ако стане с навик, става много лесно. Наистина почва, то дори не е думата приятно или неприятно, то става, част от тебе става. И в началото е сигурно неприятно. Това с неприятно, как ще го бориш, си е много индивидуално. Сега той е нормално Дейвид Гонинс, той се кефи да му е неприятно. Това е, може би, един начин. Толкова няма чак там трябва да се напънеш. Да. Трябва да се напънеш просто и така. След това ще стане по-лесно. Да, може би много неща може да се правят. Това, което Бойко каза, да направиш ти е лесно стратегически, да се заобградиш или да контактуваш с хора, които правят също нещо. Например, е много голяма мотивация. Със сигурност, със сигурност. Въпросът е, че той има някакви невронни мрежи да се създават в мозъка ти, които почват да го... Един въпрос за саботьорите. Възможно ли е сега да казваш има топ 3, не казваме, че си ги обработиш и тия топ 3 си ги обработиш тях. Може ли нещо ти се случи така, че друг да се яви и той да ти стане топ? Примерно, измислям си, станеш родител и станеш контролер. До сега си бил контролер. Да. Изведнъж. Може, да. Ти работиш на тия трите и после ти го правиш и аз бях точно така. Аз минах през няколко фази и съм започвал от десетки. В момента нямах под 5. В момента повече са ми 0,6, 1 и 3.
имам тук темен 2-3 нещо е такова, но това мина през няколко фази е така. И те и пак могат да се променят. Ицо може да разкаже. Да, по два начина. Едното е когато си работиш при номер едно, който ти е. При мен се случи номер едно го работих много и той почна да отслабва като сила и стана и падна на четвърто, на пето място. И съответно друг е вече номер едно. Това е единия начин, като ги работиш се реорганизират. И другото е когато имаш голяма промяна в, например, да се роди дете, голяма промяна в голямо житейско събитие, може да се реорганизират саботьорите. И третото е смяна на контекста. Например, някой, който е много така в силата си контролер, хайперачивър, действен, обаче нищо не разбира от колите. Като се счупи колата, може да стане виктим. О, баща ме, пак съм си купил смъртната, пак моето се счупи, пак нищо не мога да направя, нали? То трябва едно копче да натисне и тя ще тръгне. Обаче смразява се, просто се смразява, защото влиза в виктим режим от страха си, че нищо не разбира. Тоест, понякога път е ситуационно. Но като цяло, топ 3 саботьорите, те са развити в първите 1-2 години, 1-2-3 години от живота ни и си насъпътстват цял живот. И целта е да ги видим, да спрем да им вярваме, да спрем да им слушаме на техните лъжи, да спрем да играем по свирката и оттам те почнат да отслабват. Но ще продължат да се появяват цял живот. Да. Това е... Няма... Човеците сме така, съществуваме на ръба между ада и рая, между светлото и тъмното, между позитивното и негативното. В човешкото съзнание винаги има някаква част позитивно и някаква част негативно съзнание. Негативното съзнание никога няма да си отиде на 100%, освен ако, не знам, това, което наричат просветление, може да е точно това. 100% позитивно съзнание за винаги. Но не знам. Докато не го изживея, няма как да знам. Сега за сега, моето разбиране е, че винаги ще има някаква част негативно съзнание. Въпросът е да не е 80-20. 80% сме в негативното и в саботьорите и в Може би е добре, ако има възможност да е нула, може би не е добре да е нула, защото все пак има пазени. Няма никакви позитиви. Няма никакви позитиви, но мисля, че не може, ако е нула, няма да сме човеци. Ще сме между ангели, не знам. Има, но да го сведеме до 20%, да не 80%. Има на ширизата, аз се определя, че да прекъсна. Общо взето всяко негативно усещане би трябвало, т.е. има смисъл да продължи не по-дълго от секунда. Ако ти повече от една секунда се чувстваш в негативно състояние, това е сигнал, че е хубаво да направиш така наречените микромедитации, pick your reps, за да можеш да излезеш. Т.е. мисленето няма да те изкара. Т.е. негативните усещания са полезни. Примерно, като се париш на котлона, нали, парваш се, няма да продължи да си държиш просто. Парваш се и го махаш. Въпросът е, че това, което ние правим, за съжаление, че някъде нещо, което ние възприемаме за негативно, ние се самонаказваме в някои случаи с месеци. Примерно, както е в депресията, при мен беше чувство за вина в продължение на месеци. И усети вина за секунда, вземи си изводите какво трябва да направиш и продължи нататък. Въпросът е, че се завърта това, е малко по-комплексно, има и биохимия в него, не искам да изправям някакво тесно да му разкажа. И примерно ти се самонаказваш месеци наред за нещо, което се е случило, което пък 6 месеца по-късно съзнаеш, че всъщност няма за какво се самонакажеш, че всъщност друг страна е виновна. Нали? Но това е малко, нали, да. И въпросът е, че всеки един момент, в който ние се самонаказваме и наказваме другите и наказваме обстоятелства, т.е. наистина обвиняваме ги за повече от секунда, е сигнал, че трябва да се задействаме нещо, да направим по въпроса, за да излезем от това състояние. И то се излиза с тези микромедитации и наистина потвърждаем след повече от година практика, работи феноменално и с времето се изгражда, това Пицо ще видите в книгата, правени са изследвания на хората, които се занимават по-дълготрайно с програмата, променя се масата на най-модерната част на мозъка, префронтал кортекс, и взаимодействие с дясната част на мозъка, която е за всеобхватното, за духовното, за креативното. Имаш повече модерен мозък и по-добре действа с дясната част. И всъщност това, което се променя, са pathways, по които минават
сигналите, т.е. невронните пътеки, по които минават сигналите от външния свят. Депресията те завърта в луп, т.е. всичко отвънка или повечето се завърта 80% в негативни pathways, когато правиш тази програма, над 3/4 е в позитивни pathways. Това е което се случва всъщност. И мога да кажа от собствен опит, сега не знам Ицо дали има такъв експириенс, но за мен в първите месеци може да съм си въобразявал, защото много детайлно чета книгата. Даже си бях извадил пасажи, някои от тях съм ги чел по 10 пъти буквално. Имах усещането, че ми се загрява челото и дясната част на главата. Дали е така, не мога да кажа. Може би, защото бях чел не там, че се обучение. Към сега тук работи. Да. Въпросът е, че негативните реакции са запаметени невронни пътеки. Случва се нещо и ние реагираме по един и същ начин, защото невронната пътека да реагираме по този начин вече е оттъпкана. И ако искаме да почнем да реагираме по друг начин, трябва да оттъпчем нова невронна пътека, по-добре оттъпкана от старата. И това отнема време, но има neuroplasticity, доказваме вече. Neuroplasticity може да си едни и същи ситуации, които преди са не карали всеки път да изпитваме вина или всеки път да изпитваме срам или гняв, да си смениме начина, по който реагираме.